съм се тук, затова ще си сложа тези картончета. Привет и след рекламите, уважаеми зрители по TV7. Споделено с Камеля, днес темата много хаеш, Дениславчо, много. Как го усещаш от парфюм? Днес говори по темата интернет ни събра, не парфюмът и интернет. Така, тук сме заедно с Иван Борисов, Деница Димитрова, Денислав и Иляна Магерова. С нас, в нашата компания, е и психологът Галина Тодорова. Галина, здравейте! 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 Много на мен лично ми е приповдигнато така за тази тема, защото интернет е нещо, което е съвсем нормално вече в нашето ежедневие. И много запознанства, много връзки, много бракове вече се базират на такова запознанство. Да, така е. Тук моите гости, за моя радост, споделиха много интимни моменти и разказаха интересни истории. Мнението на специалиста? Ами аз, за разлика от вашите гости, не съм създала такава връзка, но в никакъв случай не съм против тези връзки. Това, че има начин хората в това забързано общество пак да създават някакъв контакт, е много важно. Доста от хората, които търсят такива запознанства, са хора, които имат някакви притеснения в собствената си самооценка. И наистина Иван сподели, че на него това му е първата стъпка, по-лесният начин да тръгне към контакт. Да кажа, но задължително... Той сподели, че му е по-лесно, а не просто защото е много натоварен, просто така му е по-лесно. Така му е по-лесно, но задължително е добре тази връзка след това да се превърне в жива. Тоест ти да се срещаш с хората. Защото за мен само интернет общуването, това виртуално общуване, не може да ти даде и да усетиш човека на среща си. Аз съм против, между другото, това, че тук се казва, аз го усещам, аз имам интуицията. Как го усещаш? Никак, нали? Аз не мога да усетя този човек на среща. Няма го невербалното поведение, което е много важно. Излъчването на погледа, интуицията, която имаш. Точно да хъти. Очите говорят много, защото едно изречение може и откраднато от някъде, може и преписано от някое кафе късметче. Аз да ме подведе към този човек, да си създам някакъв фалшив образ за него. Много от хората, разбира се, че е така, много от хората създават фалшив профил, фалшива снимка. Наистина, отвън коментирахме с Денислав този фотошоп, който мога аз да направя. Да изглеждам прекрасно от кориците на снимката, обаче там... Като фолк-певиците. Не. Между другото, аз така с доста млади хора общувам. Хората, които са активните в интернет, и те ми казват така, че в крайна сметка... Много често ние се криеме преди да видим човека, с който трябва да се срещнем. А защо се криеме? Защото се страхуваме да покажем себе си ли? Да, доста хора се страхуват. За съжаление, доста хора се страхуват да покажат себе си. Да, и кой е другия? Да видят първо кой ще дойде и тогава да си покажа. Точно така, и тогава да се покажа. Значи има и други варианти. Например, пишат приятели, защото той няма време. И всъщност ти комуникираш с някакъв друг човек. Да, и съвсем грешна представа, нали? Добиваш за личността от среща. И такива случки има в интернет. Това ми звучи доста само да бъдеш харесан. Не е хората искат да бъдат харесвани. Има, например, си представете някой, който иска да направи услуга на свой приятел. На мен ми идвало да създам профил на моя приятелка, за да й намеря мъж. Но не съм го правила, разбира се. Но пък съм чувала, нали, приятели, които тръгват да търсят жена на техния близък, защото той нещастен, разочарован, 2 години страда по някаква изгубена любов и се втурват да му помагат. Има и такива случаи. Има и такива случаи. В случая на Ванката, той има 2 такива запознанства, с които е имал сериозна връзка. За едната всички разбрахме, че все още страда, за едното момиче. Но това означава ли, че той трябва да се замисли, че не е това начина, по който да продължи, а може, примерно, да кара кънки или ски и там да срещне наистина едно момиче, с което да се опознаят и да тръгнат възможно е. Наистина е хубаво да се замисли и да не продължава така да пробва. Защото той много страда. Колкото пъти си изчупи главата там, значи не му е писано просто там да намери в тази среда неговата половинка. А въпросът е дали той изпитва обаче удоволствието от този вид общуване. Точно това всеки изпитва. Той може би изпитва удоволствие. Още преди да говоря с тях по интернет, не съм ги намирал в интернет. А значи ти първо ги набелязваш, после ги атакуваш. Ти си един истински ловец, Ванка. Той гледа квартала, набелязва, после търси на Фейсбук, атакува. Те леко събличат жилетки.
Ти не знам докъде се стига, той не ни каза, Но има предположим, жени, че се които стига до обичат някъде. така някой мъж ловец да върви след тях и в интернет да ги преследва. И ловец Има съм и такива. рибар съм, Ванка. Но И ловец просто съм и рибар. не си я срещнал явно тази, която иска да бъде хваната от някой. Сега да даваме ли телефони информация или ти ще продължиш да си ги набелязваш? Ще се оправя. Ти ще се оправиш. Ти си оправно момче. Става усмивка, не знам как ти издържат жените. Ти по време на рекламите, Дениславчо каза, че скоро време ще ни шашеш, нещо ще разберем. И аз ти го споделям, твоята любов. ето сега го каза пред всички, те искат сега да разберат. Ами да, ще има нещо интересно. Ще има нещо. Дете ли ще? Да не роди моя колега Ази скоро. Ми може, не се знае. Добре, ще ходим на кръщене. Да. Пожелаваме го, нали, публика? Разбира се. Понеже предаването няма да ни стигне да обхванем всички ъгли за интернет запознанствата и все пак някакво обобщаващо изречение така, като за към финал от психолога. Добре, обобщаващо изречение, импровизирам напълно. Всъщност, че нека хората да общуват по интернет, но всичко да бъде в границата на нормалното, да търсят някаква среда и да се стремят интернет да бъде само някакъв трамплин към живата връзка, защото от нея няма по-важна, повярвайте. Това е живата връзка. Живата връзка. Хубав израз. Живата връзка. Дори да ни разочарова. Разбира се, че е така. Не трябва да спираме да Разбира се, живота е това. Живота е непрекъснато низ от борба и разочарования. Успех, разочарование, успех, разочарование. Любовта има и, пак като клише ще го кажа, но любовта е тази, която ще спаси света. И ако погледнем, между другото, разбира се, че е така. Още, ако се слушаме, нали, в това ние сме християни все пак. И Христос е казал, че Бог е любов. Всичко е любов. Винаги може да се излъчва. Значи, И да вярваме, да бъдем и да ни оптимисти. плаши разочарование. Да, но да се стремим към живия контакт. Това е по-важното. Към живия контакт. Разбира се. Тогава се чувстваме наистина живи. Истински това, което сме. Иначе. Аз усещам, че моите гости